Господи, помилуј. Свети Кузмици, раб Божи, в тъмнина на векове студени, където вярата тле като пепел, въстана Кузмици смирени ти, но с огън небесен в сърцето си. И чу се глас неземена вечен: иди и събери изгубените. Той тръгна сам, без страх и без утеха. Свети Кузмици, води ни към Христа, през тъмни пътища и нощи към вечната светлина. Господи, помилуй, укрепи душите ни, да не паднем в мрак, а да стигнем Тебе. През камени пустини без край, през ветрове, които плачат като живи, Той носи слово като пламък. Христос е истината и животът. Души пада пред думите Му, като листа пред десенен вятър. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Помилуй! Свети Кузмици! Свети Кузмици! Моли се за нас! И стигна той до светия град, където звездата не угасва никога. Пред яслите смирени той падна ничком и сълзите му станаха молитва. И целият свят усети: Бог се роди за човека. Свети Кузмици, свети